Добро утро, отново сте с Healthy Morning, сутрешното предаване по единствената здравна телевизия у нас, Code Health. Да работя за мен означава да бъда полезна, да намеря място за действие, споделяне и промяна. Думите са на първия ми гост в предаването днес. Това е госпожа Марина Стефанова, магистър по право, доктор по социално управление към Стопанския факултет на Софийския университет Свети Климент Охридски и преподавател в същия факултет. Също така учредител на фондация Каузи, председател на Българската асоциация на КСО специалистите. Здравейте и добре дошли! Здравейте на вас и на вашите зрители. Благодаря, че сте при нас. Всичко, което изброих, е само част от биографията ви. Всъщност, така, доколкото разбрах, социалните каузи и корпоративната социална отговорност са наистина на сърце. Ще ни кажете и кои са любимите ви каузи. Да започнем обаче с това, кога вие разбрахте, че споделената отговорност е вашата най-съкровена мечта, можем да кажем, и лична кауза. Всъщност, винаги съм търсила взаимовръзките на това как се управлява и как функционира обществото, в което живеем. Точно заради това преди толкова много години търсих образование, което да ми обясни, комбинация от образование, което да ми обясни тези процеси. Намерих го в трите, според мен, основополагащи, именно правото, управлението, в скоби икономиката и психологията. Психологията реших, че ще уча цял живот, но първите две са изключително важни и търсейки баланса между тези, как да кажа, процеси, които някои от тях са формални чрез юридическите въпроси, други са базирани на, така, на стокообмен, както са на стопанските. Всъщност социалните се оказват най-важни, защото за мен те оформят обществото, в което живеем. Към тях добавих последствия екологичните, така че се оформи едно устойчиво развитие, без да го наричам такова, защото в тогавашните години още термина нито беше толкова популярен в България, нито корпоративната социална отговорност беше осъзната като елемент от стратегическото управление на бизнеса, на организациите, но в частност на бизнеса, като единствения начин, по който да достигаш до, как да кажа, до тази визия за устойчиво развитие. И всъщност във времето сърцето ми ясно стана, че топти под формата на предприемач, а дори социален предприемач. Така че общо взето бизнеса и корпоративната отговорност като негова основна присъща черта, която носи и приходи, разбира се, и печалба, останаха завинаги от 2000-та година насам. Кога създадохте фондация Каузи? Всъщност това е една от моите изключително важни завинаги каузи, защото икономическата независимост, след като съм изследвала толкова много процесите, за които разказах преди маничко, в обществото се самоубедих, че икономическата независимост е най-висшата форма на независимост на всеки един човек. И в основата си фондация Каузи има за ангажимент, за задължение да търси, да развива, да насърчава, да подкрепя тези предприемачески характеристики, нали, и смелостта да станеш господар, ако мога така да кажа, на собствения си живот и на собственото си богатство, собственото си добруване и реализация на твоя потенциал. Така че през 2007 и 2008 решихме, че наистина това ще бъде организация, която ще работи на терен, ще търси да открива толкова предприемачи, колкото има, и то не от тези най-големите, каквито са нашите колеги, примерно от стартап фондацията или от някои други бизнес инкубатори, които търсят да открият високо ефективни, много печеливши звезди и така нататък в тази стартап екосистема. Ние сме на онова ниво, в което търсим наистина да развием масово тези качества и характеристики, т.е. работим с по-малките възрастови групи, включително и в средното образование от една страна. И след това търсим да насърчим наистина семейния и малкия бизнес, защото той според нас и според мен конкретно, като един от учредителите, е гръбнака на дадената икономика и общество като устойчивост, не толкова като голяма печалба и уау иновации. Доста време е минало от тогава. Всъщност наистина време, в което 2007 година, казвате, стартъп и предприемачество не бяха толкова популярни думи и като че ли не толкова много хора се интересуваха от това. Ами ние преживяхме цялата, как да кажа, цялата палитра във времето. Отначало бяхме неразбирани и пилотни, нали, така ни определяха и донори, и спонсори, нямахме никога и дарители, юридически лица. После изведнъж станахме интересни, защото се грижим за онези рискови групи, които трябва да бъдат интегрирани, тип хора с увреждания, или тип жени, които се връщат от майчинство, или тип младежи, които е рисково да влязат на пазара и се търси такъв начин, или хора 55+, т.е. зато и казвам малко по-уязвими групи.
станахме интересни на институционалните донори, после станахме модерни, после станахме свръхмодерни, после пренаселихме пазара, нали, по тема предприемачество и сега вече мисля, че това е един общ елемент и компонент от движението в един граждански сектор, така че сме нормални. Нали, като дейност може да не сме единствени, но всъщност социалното и екологичното предприемачество, което е връзката и с корпоративната социална отговорност, за нас винаги са били през това време и ще продължават да бъдат тези, как да кажа, отличаващи характеристики. Преминавайки през всички тези етапи, промениха ли се и целевите групи на фондацията? Ами не, по-скоро онова, което за нас е важно, е наистина да влизаме по-надолу във възрастовата група, т.е. колкото се може повече в средното образование, защото, пак повтарям, предприемаческите характеристики са важни, ключовите са те, а това са способността да взимаш решение в критична ситуация, да рискуваш, да си самостоятелен, да търсиш повече, нали, да изискваш от себе си повече, да даваш повече, да намираш ниши на пазара, ниши в обществото, които не са запълнени, защото предприемачеството не означава задължително да регистрираш фирма. Нали, можеш да регистрираш фондация и да търсиш да решиш обществен проблем. А в новата икономика, която започва сега, нали, съвсем и ние ще я видим в следващите 10 години, изцяло да бъде пак някаква нова вълна, която пак стане модерна, не по същия цикъл върви, както предприемачеството предишните 10 години. Всъщност няма да има компания, която да няма за мисия и за цел решаване на обществен или обществен, социален или екологичен проблем, спрямо факта, че и така иначе трябва да прави пари. Нали, т.е. печалбата е неизбежна, но не и без допълнителната кауза. Да си предприемач непременно ли означава да бъдеш лидер? Много хубав въпрос. Ами да. Да си менеджер на висша позиция не винаги се очаква от теб да бъдеш лидер. Би било хубаво да има съвпадение, защото двете лица се препокриват, но когато си предприемач, всичко зависи от теб. Започва и свършва с теб. Носиш крайната отговорност, нали, ултимат. Ако мога да използвам тази дума. Така че няма как да не изградиш в себе си лидерските качества и умения и те да не бъдат пример за онези, които те следват, дали като твои служители, колеги, дали като твои клиенти, дали като банката, която ще ти даде пари. Нали? Тоест всички трябва да повярват в теб, така че задължително ставаш и лидер. И кои можете да определите като най-големите си победи в тези години с фондация Каузи? Страхотен въпрос. Всъщност, победите са всичките от тези фирми, които работят. Особено колегите, които вече са, имат самочувствието, самоувереността. Виждаш в очите им, че те са стъпили на пъти и знаят точно какво им говорихме преди една, две, 10 години. Нали? Имат собствени екипи, работят с тях. Развиват се общностите около тях, защото всъщност ти не можеш да, израствайки и обучавайки се за предприемач, ти не си само минал някакво обучение формално в университета, курс, нали, сертификат и всичко наред. По-скоро работиш в общност и тази общност е жива и си подпомага една на друга. Така че, особено в тези по-крайните райони, нали, т.е. не тези, които са центрирани и винаги са нагребена на вълната, или пък хора, които си видял да израснат в рамките на това време и да бъдат от уязвима група представител, нали, тези, които изборих, в човек, който е уверен и който ръководи собственото си бъдеще. Нали, просто това е страхотна награда. Един си заслужава и затова фондация Кауза никога няма да бъде такава организация, която се нарича под формата на Think Tank или под формата на някаква policy making, нали, за по-добра среда за предприемачество. Не, ние се палим от факта, че виждаме още един да е взел живота в ръцете си и да повежда и други след себе си. Разкажете ни малко повече конкретно за проектите, може би най-важните проекти. Предполагам, че няма как да обхванем всички, по които работи фондацията в момента. И промени ли се нещо в последната една година, в тази усложнена обстановка? Всъщност, логичната връзка на фондацията, която мисля, че зачекнах в самото начало, е създаването на този холистичен тип човек, който носи в крайната си форма икономическа независимост, но той трябва да има и ценностите. И последните две години, три, всъщност за нас са много добър инструмент за работа, станаха глобалните цели за устойчиво развитие, които Организацията на Обединените нации прие 2015 година. Защото всъщност ние ги четем през призмата на екипа на Фондация Каузи, ние ги четем като една карта, глобална и в случая и локална карта, на големите предизвикателства и ниши пред обществото и пред пазара.
Така че това влезна като един от основните ни инструменти и двигатели, а понеже става дума за глобални цели. Работиме с колеги от цяла Европа. По някой път се случва да имаме привлечени страни, които не са от Азия или нали, от Северна Африка, с които работим точно да намерим, да, нали, без значение с какви инструменти, да намерим решенията, които да превърнем в предприемачески проекти, но всъщност да бъдат базирани на това, че решаваме обществени проблеми. Така че фокуса ни към настоящия момент е не само създаването на още и още предприемачи, а по-скоро на мотивирането на млади хора с предприемачески умения най-вече, нали, да търсят решение на обществената част на проблема, а не само на това как да се изхранват, нали, добре ли да печелят добре, което е задължително, нали, т.е. това не се прави компромис с него. И в тази връзка работим наистина с международни са ни повечето проекти. И това, което ме попитах, какво се промени, единственото, което наистина не мога да вече да издържаме по тези 16 часа онлайн, защото всъщност посещението на място, обмяната на опит е онова, което най-много ни липсва като изживяване и то не може да бъде компенсирано чрез никакви IT средства, технологии. Нали, да, вършим знанието, умението, изследванията, всичко, каквото е обученията, но не е толкова трансформиращо на човека. Затова пък трупаме жажда, така че в момента, в който нещата се променят към по-добро, да си наваксаме. Всички се надяваме на това да се случи съвсем скоро. Сега логично продължаваме разговора с корпоративната социална отговорност, тъй като вие така или иначе по някаква форма заговорихте за това. В едно свое интервю казвате, че корпоративната социална отговорност, CSR, не може да бъде определено по точно конкретен начин. Все пак, какво е вашето определение за това? Това е начинът, по който управляваш компанията си, работиш и създаваш стойност. Най-простичко казано. Всяка компания или всяка, нека да го кажа организация, защото според ISO 26000, който е най-големия стандарт за социална отговорност в света, тя касае и обхваща всички видове организации, не само бизнеса, макар че предоминантно се практикува от бизнеса в другите сектори, примерно в публичния или в гражданския. Се предполага, че нямаме частен интерес, а имаме публичен интерес, примерно в държавните институции или в гражданските организации, работим за благото на обществото, докато в бизнеса има по-конкретен интерес и това е създаване на добавена стойност под формата на печалба. Нали? Внасяш си данъците, всичко наред. Но всъщност, начина по който създаваш тази добавена стойност под формата на продукти и услуги, които се нуждае обществото от тях, това е корпоративната социална отговорност и съответно модела, по който управляваш, защото влизайки през продуктите и услугите, ти влизаш в бизнес модела на твоята организация. Модела, който управляваш, би трябвало да бъде такъв, който да води до по-голямо количество отговорност, поемане на отговорност на компанията, отвъд обслужването на преките интереси на клиенти, потребители, служители и собственици, разбира се, и след това и някаква устойчивост, защото компаниите вече, ние минахме времето, дори в България, въпреки че сме млада демокрация и въпреки че нали, икономиката ни много бързо трябваше да стане от планова в пазарна, стигнахме до момента, в който наистина трябва да мислим устойчиво. И това, което направи IKEA 2002 година да приеме план IKEA 2050, може би за нас не е чак толкова, как да кажа, обозримо, но със сигурност една компания, която гледа бъдещето за себе си, успеха си и печалбата си 20-30, нали, защото все пак сме 20-21 в момента, не може да не бъде и да не поеме отговорност за собствените си действия във всички направления. Все повече ли са държавите, които, компаниите, които и от все повече държави, които вървят по този път? Тоест, непременно ли са концентрирани само в България или точно обратното, повече международни компании всъщност имат такава философия? За големия бизнес това вече не е ако или дали. Това е почти норма. Нали? Тя е неписана норма от гледна точка на някакви законодателни, международни или национални изисквания. Но всъщност, ако ти не си отговорен, ако в твоето първоначално портфолио, включително в мисията на компанията, няма нищо свързано с темата устойчивост, без значение дали тя е свързана с полза за обществото или полза за околната среда, би трябвало да бъдат и двете, нали? Просто наистина няма... Казвате, не обаче, съществува. Казвате обаче за големите компании. Ами те големите компании, нека да бъдем честни, когато ги мултиплицираме чрез дъщерните им компании, които покриват между 100 и 200 държави в целия свят,
общо взето оформят, нали, или дават един гръбнак на целия глобален пазар. Въпросът е, че това се случва по-бавно, т.е. една политика, приета на глобално ниво, ще дойде 2-3-5 години по-късно като корпоративна култура тук на местното дружество, въпреки че почти веднага ще бъде представена като такава. Когато 10 от 24 банки в страната решат, нали, че бидейки международни, че това е норма на поведение, те стават така наречената повратна точка за целия бранш, нали, защото лидерите го правят така, че малко по малко, освен на браншово ниво, те започват да въздействат и чисто индивидуално при промяна на политиките на местните играчи. Така че за местните ни собственици на компании, които са изцяло управлявани в България или пък са на български пазар, имаме два огромни мотиватора. Единият е този, който ви казах, идвайки като браншово ниво, който няма как да не покриваш вече минималните изисквания за бранша, били те и написани. И втория, разбира се, е работата по веригата за доставки, защото ако ти искаш да работиш с по-големи клиенти, неизбежно ставаш, поддръжник, потребител и на техните корпоративни кодекси за поведение. Подписваш сумати документи, спазваш определени изисквания, което те кара чисто на пазарен принцип да решиш искам ли да се развивам, ако да, значи трябва да стана отговорен, нали? Или искам ли да се развивам, ако не, тогава ще си седа в моето много малко място, но хубавото в нашия случай е, че дори да седиш в твоя много мъничък ареал, ти не правиш никаква вреда. Защото си просто прекалено малък, за да правиш вреда, така че пак всичко е наред от гледна точка на обществения интерес. Така като казвате, че все пак има и такива моменти, и такива фирми, които избират да си стоят в своя малък ареал. Те много ли са? И пак говорим за територията на страната. Може би не са много като, може би са много като индивидуална бройка, но възможността, важното в случая за нас като граждани, като работници, като клиенти, е, че те имат много по-малко въздействие. Тоест, почти незабележимо е тяхното въздействие. Тук не говорим за онези играчи, които имат бизнес модели, които не зависят от пазарния принцип. Защото, когато ти си монополист, може да се държиш с някакво отговорно поведение, може, разбира се, ако си базиран въз основа на корупционни схеми или някакъв друг тип зависимости, и очевидно при неработеща достатъчно добре съдебна система да не можеш да бъдеш подведен под обществено отговорно за вредите, които вършиш. Като изключим тези два крайни за мен субекта, всичко останало се развива по естествен начин и се виждат много, много така напредничави решения, защото пък има български предприемачи, които автентично искат да бъдат отговорни. Т.е. това не е продиктувано от някакви пазарни възможности, които те откриват, а това е тяхната собствена потребност да допринасят и те правят наистина така наречените пробиви, нали, смисъл, иновации, които мен лично ме кара да се чувствам горда. Тук е момента да кажем, че през декември издавате своята поредна книга «Лидери за ново начало». Последната за сега ваша е издадена, но кажете ни, освен че се прави, както чувам, което много ме радва, все повече за устойчивото развитие, говори ли се все повече, консултират ли се фирми, компании, предприемачи с вас, тъй като друго нещо, което видях, имате и онлайн платформа отново в помощ на онези, които имат интерес? Всъщност да. Краткият отговор е, през цялото време виждам все повече играчи от гледна точка на компании, които никога не са достигали до тази тема, да търсят и да търсят възможности за образование, за самопомощ, за четене, допълнително обучение, нали, по различни форми. Хубавото е, че те са не само от концентрирани в големите градове, те са и от много дистанцирани от динамиката на големите пазари места. Пак казвам, поради факта, че автентично човек има потребност, нали, стигайки до един момент, в който виждаш, започваш да развиеш повече как функционира обществото, ти искаш да допринасяш. Това е естествена потребност на човека, особено ако той пък, нали, вижда, че около него нещата са не толкова розови във всяко едно отношение и постоянно получава някакви молби дори за лична помощ, не говоря само през качеството на неговата компания. Така че всъщност въпросите се задават. Онова, което аз съм щастлива да споделя, е, че всъщност през последните 2 години имаме много голям за мен пробив в тази посока. На първо място учредихме Асоциацията на КСО специалистите в България, за да се преброим, за да се идентифицираме и да се отличим от всички останали колеги, нали, които работят по темата в дадените компании. Нашата дейност е точно такава, да повишим капацитета на точно тези хора, така че връщайки се на работните си места, да имат шанса
да се идентифицирате и да кажете, ето той е от отговорността, ето той е КСО, нали? Това не е човешки ресурси, това не е връзки с обществеността, това не е маркетинг, това е КСО и то е важно за нашата компания. И второто много важно нещо е, че вече имаме най-разнообразни форми на образователни продукти, някои от тях безплатни, платени, кратки, сертификационни, но и ние в Стопански факултет, за мое голямо щастие, от другата година стартираме специална магистърска програма, която се нарича Отговорно и устойчиво управление, изцяло посветена на този модел на управление, което показва възможността ни и то с много богата палитра на конкурентни дисциплини под формата на отговорно инвестиране, на зелената и кръгова икономика, на устойчивото лидерство, както нали става дума в тази книга, на възможността да управляваш процесите и проектите, на нефинансовата отчетност. Тоест теми, които досега не е само едно термин, че понятие КСО, има ли го, няма ли го, а цялата палитра на възможности как една компания да се трансформира стъпка по стъпка. Както казвате, това знаете, че много се говори в медиите и сред обществото, дали образованието отговаря достатъчно на нуждите на бизнеса. След като ще бъде създадена специална магистърска програма, означава ли, че сме тръгнали и по този път, създава се и такава тенденция, все повече образованието наистина да се подчинява и на това, от което има нужда бизнеса и да има пряка комуникация между тях? Мисля, че последните 10 години отначало по-плахо и с малко повече неразбиране и недоверие на двете най-важни за мен заинтересовани страни, а именно образователните институции и компаниите като отделни, отделни субекти, а отначало търсеха начини, леки нали, опити имаше голямо неразбиране, недоверие на логиката на едната или на другата заинтересована страна. Днес, 10 години по-късно, считам, че това отново е, как да кажа, първо, че е неизбежно, второ, че е утвърдено, и трето, че условие, без което един бизнес ясно е разбрал, че не може. Нали? Тоест, каквото и да правиш, ако не си хванеш хората от средното образование, без значение дали ще дойдат да работят точно в твоята компания, когато завършат висшето си образование, ако са тръгнали натам, то просто няма как да се получи. Защото дори си представяме ситуация, в която ти живееш в по-малък град и, как да кажа, имаш, ну, работиш, искам да кажа, в по-малък град, и твоят бъдещ служител, който ти си обвързал с стипендия и така нататък, нали? Той ще остане при теб в твоята компания. Неговата приятелка, бъдеща жена, се премества, защото няма работа в същото място, няма добро образование, няма. Той пак се мести. Нали? Тоест, чисто демографски е напълно осъзната потребността на компаниите. Ние го виждаме в огромни инициативи, като кариер шоу, в което имаме 110 кариерни изложители, фирми. 110, не казвам 11. Нали, т.е. тук говорим за качествена промяна и то за масовост. Тук не търсиш да отлучиш най-добрия, най-иновативния. Тук на теб си казва или си на пазара на труда, или не си. Или активно си търсиш служители, или не. Или стажанти. Нали, дори само да разпознаят твоя бранш като такъв. Така че всъщност, според мен, тази връзка е много голяма и включително, щом на институционално ниво за университети, какъвто е Софийския университет, който е наистина, как да кажа, на върха на публичното образование. Имаме такъв тип смесени магистърски програми, тя не е една, тя е поредната такава, в които обслужват нуждите на конкретни бизнес сектори, както facility management, енергийните пазари, капиталовите пазари, публичните ресурси, нали? Т.е. чисто нови магистърски програми, които са открити и създадени с и за бизнеса, считам, че вървим напред. Благодаря ви много за позитивното начало на деня. Наистина ми беше много приятно, изключително интересен разговор. Вярвам, че и за нашите зрители е бил такъв. За съжаление, времето ни приключи. Ами, радвам се, че съм смяла да усмихне или да вдъхновя някой в тези минути и се надявам да се виждаме отново. Надявам се и аз да се виждаме отново. Успех ви пожелавам с всички каузи, които имате на сърце. Марина Стефанова беше мой гост. След малко продължаваме. Останете с нас. Вие сте с Healthy Morning. Естетичните корекции се подчиняват на правилните пропорции с математическа точност. Това е философията, на която се подчинява работата на следващият ми гост в студиото. Тя дава уникални възможности на пациентките си да бъдат най-добрата версия на себе си. Това е доктор Катя Паскова, специалист в естетичната дерматология с над 20 години опит, създател, главен лекар и управител на клиника Дерма Вита. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Много се радвам, че съм при вас гост днес.
Благодаря, че сте при нас. Нека да започнем аз с част от философията на клиниката и вашата лична започнах, но кажете ни все пак с какъв екип работите, от колко години съществува клиника Дермавита? Клиника Дермавита е вече 20 години. Започнахме в една малка, в един малък апартамент преди 20 години. Доста трудно, иновативно, с нова техника, която беше непозната. Това даде възможност на хората да се запознаят с нещо, което беше много чуждо, ботокс, филери, фотоподмладяване, малко като ере звучеше, но постепенно всички ние разбрахме за естетичните процедури, които не са само естетични, те са и здравни, защото предпазват от много, могат да предпазват от много туморни заболявания, кожата изисква много грижи, така че се увеличавахме във времето, преместихме се в нова сграда, увеличихме още процедури, сега се грижим както за лицето, така и за тялото. Сега сме в безпрецедентна ситуация последната една година. Така ли е и за вас? С какво се промени работата ви в период на пандемия? Работата наистина много се промени. Ние започнахме, както всички, затворихме 12 дни. Първоначално никой не знаеше нищо за вируса. Всички се бяхме много притеснени, но след това, като всички лекари, ние отворихме, въпреки че не трябваше да можехме и да не затваряме, и се грижихме за здравето на хората, както отвън, така и отвътре. Това беше един труден момент, но постепенно всички свикнахме. Сега вече имаме и напредваме и с вакцинациите, така че хората се успокоиха, те се довериха на нас. Ние спазваме и всички изисквания, което е задължително. Повече, даже правим повече от задължителното. Така че хората се почувстваха много спокойни при нас. Наложи ли се да освободите служители? Не. Даже започнахме да търсим нови хора. Двама от тях се отказаха, тъй като в началото беше тези, които имаха малки деца, трябваше да се грижат за тях. Страха беше нещото, което на много места доведе до едно спиране на работата, една трудна обстановка, но това се преодоля. Аз мисля, че менталното здраве беше най-важно в първите моменти и сега и се грижим както за естетиката, така и за пълното здраве на нашите пациенти. Имаше ли отлив на пациенти все пак? Имаше в един малък период, когато имаше най-много заболели, когато все още се страхуваха пациентите, след което голяма част от тях са ни стари пациенти, с повече от 10 години идват при нас, така че те ни вярват това, което правим и така както се грижим за тях в тези години. Се върнаха. Естествено, имаше период, когато имаше пандемична обстановка, силна, много заразени. Хората се отписваха, защото просто се разболяваха. Аз бях също, прекарах COVID. И вие ли прекарахте COVID? И аз прекарах COVID, ноември, края на октомври, ноември. Благодарение на спазването на грижите не съм заразила никой от пациентите. Имаше още един болен персонала и това бяха всички други се запазиха, така че продължаваме да работим. Леко ли мина COVID при вас? Имаше ли някакви осложнения? При мен е сравнително леко мина. Аз пих повече неща, от които трябваше, може би. Следвах една моя така програма, която съчетаваше много добавки. Неща, които трябваше да се спазват. Това много ми помогна. Но менталното здраве, наистина на всички пациенти, които изкарват COVID, изисква около месец. Аз се възстанових бързо, но това страха, който изпитваш, когато здравната система е пренатоварена и ти си един от тях и не искаш да натоварваш още системата и знаеш, че не си от най-болните, е нещо, то което наистина оказва голямо влияние на хората и това, за това ще имаме много нужда да се възстановим дълго време. Какви са вашите впечатления, може би и предвид пандемията,
Научиха ли се българите все повече да се грижат за себе си и за начина, по който изглежда тяхната кожа? Да, хората наистина това много ме радва, че започнаха да гледат на кожата и на здравето си по друг начин. Първите въпроси, когато един пациент идва, за грижата за кожата му, какво да прави, как да се предпази от носенето на маски, от проблемите, които идват след тях, те са задължителни за носене. Какво трябва да вземам като добавки, за да запазя своето здраве, да повиша имунната си защита. Първоначално те бяха изплашени, но сега задават все повече и повече въпроси. Това естествено ме кара да чета повече. Ние в тая пандемична обстановка, лекарите, се научихме да работим по различен начин. Свързваме се с всички колеги по света, което ни прави нещо... Никога до сега не е имала такава общност медицинска. Можеш да зададеш всички въпроси, имаш непрекъснато онлайн обучение. Това ни спаси наистина много и естествено ние сме в помощ на нашите пациенти непрекъснато. Имате ли вече достатъчно ясна и точна информация какво може да предизвика COVID-19 на кожата? Да, имаме. Много публикации има, които се появиха. Ние в България имаме повече, тъй като не наблюдаваме пациентите, които са в отделенията. Това, което е последствието. Кожата става суха, една увредена, суха, неактивна, както я наричаме ние. Затова имам нужда тя да се възстанови за преболедувалите. А тези, които не са преболедували, а носят маски, при тях уврежданията са други. При COVID, след прикарването на COVID заболяване, може да имаме както екземи по тялото, така и нетипични обриви, подобни на уртикариалните обриви, едни от запушването на съдовите васкулитни промени, които се изразяват с едни лилави оттенъци по ръце, крака, които преди наблюдавахме много рядко при някои заболяване, сега се наблюдават по-често, но това са най-често при по-тежко болните. А това може ли да бъде и симптом за коронавирус? Знаете, че в самото начало на пандемията се появи информация за това, че голяма част от хората, които се заразяват с COVID, имат обрив по тялото си и точно това ги провокира да потърсят някакъв отговор на въпроса какво ми има в момента или по-скоро се случва вследствие на прекараната пандемия? Вследствие се случва е сухата кожа. По време на тежкото заболяване са тези левидни обриви, които се получават по ръцете и краката. Екземните и тип уртикариални обриви могат да бъдат предвестник на заболяването, но обикновено пациента вече има и други симптоми. Така че не е само обрива. Обрива не предхожда заболяването. Обикновено е главоболието най-честия симптом, с който идват пациентите. Промяната в гърло-нос, всички ние знаем. Всички знаем, да, висока температура. Всички знаем, висока температура. Реагира ли кожата по различен начин? Сега се говори и за различни варианти на вируса. Има ли такава информация? Въобще правени ли са проучвания на различните варианти? Тоест не на уханския, за който говорим от повече от година, но и на британския. Сега стана въпрос и за френски щам, за който тепърва ще имаме повече информация. Това няма отношение към кожата. Няма и още публикации. Последните научни публикации са относно вирулентността на вирусите и как това ще се отрази върху трансмисията на вируса, както и дали ваксините ще предпазват и доколко ще предпазват към новите щамове. Това в момента е нещото, което е най-актуално и се изчаква естествено след тази голяма вакцинация, която е в света. Така и в България, се изчаква около 4-5 месеца, за да се види какво ще се получи с трансмисията на вируса при вакцинираните пациенти, при боледувалите пациенти. Това е много важно. А новите щамове ще се появяват
те имат еднакъв вид, те просто са по-вирулентни една голяма част от тях. Виждаме, че в момента в България имаме един висок процент. Това се дължи именно на този щам, английския щам, който е изключително лесно трансмисивен. Затова и трябва да спазваме тези изисквания на дистанция, на носенето на маски. Това ще остане. Предполага се, че ще има един голями промени чак в края на 21-а година, началото на 22-а, тогава, когато голяма част от населението се вакцинира. Въпреки, че не се иска да е възможно по-скоро. Като заговорихме за ваксини, американски учени, цитирани от New York Times, са стигнали до заключението, че и ваксината на Moderna би могла да предизвиква обриви. Това така ли е? Сигурно заключение ли е? И то, че 4 до 11 дни след поставянето. Каква е вашата информация? Ами, при нас има все още малко Moderna. Аз лично не съм имала. Появиха се едни публикации за вакциниране и филари. Няма обривите, които са при вакцинация и пациенти, които са правили процедури, те не са типично обриви, те са по-скоро една реакция имунологична, която ние наблюдавахме и преди в другите вирусни епидемии, грипни епидемии, когато човек се разболее, също може да има тези промени по кожата. Да, тук става въпрос точно не за мястото на поставяне на ваксината, защото се казва, че често там се появява някаква реакция на кожата, а по-скоро за места по тялото отдалечени, и за това ми беше интересно дали знаете. Не, нямаме такива, нямам такава информация, не сме виждали в България. А в тази връзка филарите. Има ли отражение върху хората, върху така предимно дамите, които са си поставили филари? Тук информацията отново беше за същата ваксина. Да, пак беше за същата ваксина, но няма достоверни факти, които да статистика, която да показва, че поставянето на филар с ваксина и последствие ваксината с Moderna може да доведе до... Има, както ви казах, има такива имунологични реакции, които ние... Те не са само за Moderna, те могат да бъдат и при Pfizer, могат да бъдат при всички ваксини, могат да бъдат и когато сте се разболели с един обикновен грип. Така че не можем да обвиняваме ваксините. Променя се имунологичното състояние след всяка една ваксина, която и да е тя. Така че поставянето на филари просто не трябва да бъде едновременно с вакцинацията. В Американската асоциация по пластична хирургия въведоха един въпрос, когато пациент подписва информирано съгласие, поставили ли сте си ваксина, кога сте си поставили ваксина, защото да е информиран лекара е изключително важно. Но тези реакции са временни, могат да бъдат до 1-2 дни. Имам пациенти, които споменават, дори и след Pfizer, че имат някаква лека реакция, която отминава след 1-2 дни. Аз лично нямам, а и са единични случаите, които са за Moderna. Не бива да обвиняваме ваксините, просто трябва да има интервал от време за всяка процедура. Доктор Паскова, вие казвате, че красотата е повече от външен вид. За вас какво е тя? За мен тя е усещане, начин на живот, грижа за хората, да имаш едно вътрешно себе разбиране, да се осъзнаваш. Тя не е само външна. Трябва да си красив и отвътре. Кои са най-често търсените терапии сега в периода също на COVID? Има ли такива, които могат да предпазят кожата заради постоянното носене на маски и дезинфектанти? Да. За да се чувстваме красиви постоянно и сега. Носенето на маски, както казах, предизвика много увреждания на кожата, особено най-вече на лицето. Тя повишава, непрекъснато носене на маска повишава pH, води до развитието на бактерии, на гъбички, така че ние трябва да почистваме най-често кожата, когато свалим маската, да използваме различни маски, да дезинфекцираме маските, които използваме. След сваляне на маската трябва да почистваме кожата първоначално. След това ние можем
да предложим дерматолозите различни хидратиращи процедури, които са съобразени с типа кожа. Сухата кожа след COVID също изисква малко повече грижи. Когато отмине този период, хората, както казах, се чувстват с една уморена, суха кожа. Ние предлагаме много хидратиращи процедури, които могат да бъдат както козметични, така и инжекционни. Има много бустери, мезотерапия, която е различна с пептиди, с хиалуронова киселина. През един определен период, като се използва, тя наистина води до така блесване на кожата, а и много машинни процедури можеха да се вършат до сега. Често ли се сменя модата в естетичните процедури? Това, което най-много се търси? Ами, не. За тези 20 години първоначално ние не разбирахме точно какво правим в началото. Нали, бяхме се фокусирали върху бръчките. Днес ние работим холистично върху цялото лице. Гледаме отвън навътре. В зависимост от анатомичните особености на лицето, там където ще настъпят промени, понякога караме пациента да дойде с неговата майка или да донесе снимки на майка си и тогава ние като добри дерматолози вече, естетични, в естетиката с голям опит, предсказваме какво трябва да направим на едно лице, за да остане по-дълго свежо. Естествено, не може да бъде. Имаме си генетична предиспозиция. Това също е много важно, но работата е цялостна, не е на парче, така както работихме преди 20 години. Тялото е второто лице. Това е много интересно. Напоследък имаме много процедури, които се правят за тяло. Особено в тази пандемична обстановка, тупят се мазнини, които сме натрупали особено вкъщи, когато стоим. Има нова апаратура, която прави една електромагнитна стимулация на мускулите, която също може да ни помогне в тази обстановка. Те са бързи методи, заместват до някъде спорта, който правим във фитнесите, стимулират мускулатурата. Тези методики като цяло са стари, но днес те намират изключително важно значение, тъй като и обстановката е такава. Дайте ни накрая на разговора и някои съвети в преди пролетния сезон. Кожата да остане свежа? Пролетният сезон наистина е много важен. Ние обикновено караме нашите пациенти да идват два пъти годишно. Един път преди зимата, за да назначим по-агресивни процедури. Ако сте пропуснали този период, какво може да направите пролетта? Може отново да направите тип леки почистващи процедури, които са с повърхностни пилинги, да хидратирате повече кожата, да направим тези мезотерапии или бустери, пак с хиалуронова киселина, които карат кожата да сияе. Има и нови машинни процедури, които загряват, вече не пречи при тях, не пречи слънцето, могат да се използват. Ако направите една серия от три, наистина кожата ще блесни. А естествено е също и да подобрим нашето психическо здраве, защото това оказва изключително голямо въздействие върху цялостния вид. Затова ние правим една пълна програма на нашите пациенти. И това им харесва. Ако имат дерматологични проблеми, ги решаваме преди лятото и им напомням, че трябва да не забравят първите слънчеви дни. За хората с проблем на кожа са изключително важни, особено тези, които правят пигментации или родилите, скоро млади майки, които в тази пандемична обстановка са много, да поставят слънцезащитен крем. Благодаря ви с съвети за сияйна и млада кожа, доктор Катя Паскова в студиото на Healthy Morning. И аз благодаря на всички. Това беше всичко от предаването за днес. Бъдете с нас и следващия път останете с програмата на God Health. Довиждане!